Как да заявим електронно свидетелство за съдимост? За да ползваме услугата на Министерство на правосъдието, ни е необходим квалифициран електронен подпис с профил физическо лице. Избирам сертификат, с който да се идентифицирам в системата и въвеждам PIN код за достъп. Необходимо е да потвърдя, че съм запозната с условията за ползване. Системата визуализира подадени към момента заявления, както и издадени електронни свидетелства за съдимост. Имаме възможност да провериме статуса на свидетелствата за съдимост. Избирам ново заявление. Системата автоматично извлича данните от сертификата, като имам възможност за редакция. Избирам бутон Заяви. Необходимо е да заплатя таксата в размер на 3 лева за услугата. Възможни са различни начини на плащане. Предпочитаният от мен начин на плащане е банкова карта. Потвърждавам, че съм запозната с условията за използване. Необходимо е да въведа данните от моята банкова карта, като от съображение за сигурност данните са скрити. За да продължим нататък, избирам бутон Потвърди. Въвеждам секретен код, който банката издател изисква. Плащането е извършено успешно. Статуса за успешно извършено плащане автоматично се отразява в системата на Министерство на правосъдието. Електронната заявка се обработва. Вие гледате видеоурок на eSign. Сподели с приятел, ако видеото е било полезно за теб.